Здравейте, уважаеми зрители. Минути след мача между ЦСКА и Хебър завършил с резултат 4-0. Очаквана победа срещу съперник, който определено не беше равностоен на домакините. Отново обидно малка публика, но все пак на терена, като изключим първите 25-30 минути... Това всеки път ли ще оказваш? Ще оказвам до тогава. То не е новина. Ами то не е новина, но е факт. Факт и бих казал така необичайна гледка на стадион Българска армия. Напротив, много обичайна стана. Добре, обичайна стана в този сезон. Лично за мен не е обичайна на стадион Българска армия да има не повече от 1000 души публика. Не съм ги броил, няма и как да го преброя. Не знам колко са продадени билети. А нямаше ли ти е много трудно? Взема няма 5 минути. Ти ако си ги броил, може да ми кажеш колко са. Взема няма 5 минути, ще ги изброиш. Ако си ги броил, кажи колко са. Аз лично не съм ги броил и не намирам необходимост да ги броя. Поради простата причина, че то се вижда така с обикновено око, че трибуните са грозно и отчаяващо празни. На терена в общини имаше един отбор с малко така мои забележки. Започнаха нервно матча. Дори допуснаха едно-две пропуквания, но просто класата на Хебър не е това, което може да затрудни червените. И напълно закономерен резултат. То добре, че беше МДАЕЧ. До 30-та минута зор. Вярно е. Не знам дали се заяждаш, но в крайна сметка... Твое право е да се заяждаш. Ти си казваш твоето мнение. Наистина. Първите 30 минути бяха малко тегави. Имаше няколко положения, но като цяло играта не вървеше. След което една... Не знам как да нарека проявата на вратаря на Хебър. Първият гол, след което вече нещата станаха лесни. Имаше и втори гол, който беше отменен, но тук бих казал... Да, беше справедливо отменен, но тук по-скоро за коментар е реакцията на главния рефер. Който... По-точно липсата на реакция. Ами именно, който не забеляза така едно нарушение на Линцет, което беше в крайна сметка очевидно, допусна развитие на атаката, гол, зачете гола, след което в един момент се намесва ВАР, ходи, гледа, отменя гола. Създаде така едно излишно напрежение, което всъщност ако беше маркирал правилно нарушението, всичко ще си върви както се е по... А то е кристално да кажеш, че е спорно. Ами не беше спорно сега, имаше малко. Ами това кама, той е кристал. За мен си беше абсолютна грешка на рефера и то детинска грешка. Значи не на ниво на първа лига, а на ниво на областните групи. Дори в областните групи не би трябвало да се допускат такива грешки. Не знам какво прави този рефер, дано да е някаква просто изключение от неговите намеси, макар че после имаше така едно-две-три обсъждания, пак доста странни. Както и да е. Има си хора, които отговарят за съдиите, но в последно време все повече така има и оплакване от ВАР, все повече оплакване от съдиите. В случая си беше една непонятна за мен грешка. Толкова за самия матч, то за мен... Не е само той, бе, Жор. Тоест... Не е само той, ти кажеш за областните групи. Днеска, докато излъчвахме Черноморец и Сливен, при ясен матч да видиш безумни съдийски грешки. Смешни, то не са безумни, то са смешни. Това е на всяко едно ниво в българския футбол. Това ето както и матча, за който е предаването ЦСКА София, с Хебър, ясно, класите са различни, матча... И дали, ма би трябва и класата на самия съдя да е различна. Това казвам. Днеска същото на Черноморец Сливен, матча е решен при 3-0, взимаш някакви странни решения, ето. Той от неможене да е, от зависимости да е, се не върви да го оправдаеш. Ами, има началник на съдиите, чужденец. Аз така не знам. Той какво прави, който... къде е въобще, откъде го прави? Доколкото разбирам, общува по интернет и използва модерните технологии. А това е от те наречените леки мачове за ръководене. Ами леки мачове на практика. Като кажеш и за ЦСКА Хебър, това са да. То днес ЦСКА София Хебър, ни публика има да натиска, ни има някаква съпротива срещу отбора домакин, ни нищо. Той матч е преди на 0 вече, така беше тръгнал матча. Той матчът, въпросът беше с колко ЦСКА София ще победи. И правиш някакви... За мен е непонятно, но това излишно създава напрежение. Напълно излишно. И после, защо има възгласи съдията, многоточие.
да не уточняваме. Или едиш какво за БФС? Да, за което, примерно, отбора домакин ще получи санкция, предполагам. Е, 1000 лева задължително. Защото от БФС ще се почувстват засегнати. По една или друга причина. Интересното те първо предстои, според мен, в първенството. Заформя се така една челна четворка, може би петица, която ще определя призовите места. За тях също има отбори, които имат своите шансове. Аз бих казал да не бъде отписан и Ботев Пловдив. Е, Ботев Пловдив, колкото и възход да показва в битката за титлата, абсолютно... Не говоря за титлата, но може да обърка нечии сметки. А, за объркване сметки? Не казвам, че бъде в битката за титлата, но може да обърка нечии сметки. Има отбори като Черноморе, Локо Пловдив, така, които дават отпор. Интересното е, да, има още няколко кръга. Първенството ще свърши малко по-рано от обичайното заради мачовете в Катар. И все по-често всъщност следващите дни ще се събираме тук в студиото и ще коментираме мачовете. Още утре всъщност ще бъде играят Септември Левски. Какво мога да кажа повече? Искам пак да се върна на темата за публиката. Ай, върни се. Не, за друго. Скоро не си я подкарвал. В друг контекст, този път обаче искам да кажа. Празните трибуни, освен бойкота на сектор Г, явно има и бойкот на така, по-умерените, по-ортодоксалните фенове, да я кажем, да използвам такъв термин. Просто не идват, защото сектор Г си е сектор Г, но преди това идваха доста бащи, деца, внуци, ако ще еш, дядовци. Да кажем както стана модерно, а ги разделяме организирани и неорганизирани. Тоест, освен от организираните и от неорганизираните. Добре, ти използваш тази терминология. Друго искам да кажа. Значи, създаде се доста напрежение по уста, предатели, верни, правоверни и неправоверни и така нататък. Част от армейските легенди отпътуваха в посока ЦСКА 1948. Сега обаче собственика на този клуб пое издръжката на баскетболния клуб, където е тренера на голяма легенда Росен Барчовски. Може ли да наречем Росен Барчовски предател? Съвсем скоро, преди броени часове, може би бих казал, се сключи договор между фирмата на собственика и волейболен клуб ЦСКА, където пък е начало друга легенда, Александър Попов, който пък е последният човек, който може да бъде обвинен, че е предател или каквото и да е било в тази посока, защото благодаря на него има този отбор въобще съществува. Специално Сашо Попов, само дето не си заложи къщата, може да е заложил, не знам, не съм сигурен, за да осигурява пари и за да задържа на повърхността този клуб. Бореше се като лъв за залата, за отбора, за школата, за всичко. За всяка педя червена земя, както се казва. Но сега този отбор е спонсориран от фирмата, чието собственик е Цветомир Найденов. И се получава един интересен червен казус. Кои са предатели? Има ли предатели въобще? И защо червената общност е толкова разединена? Защо има два отбора с името ЦСКА и двата отбора са в челото, което е така хем смешно, хем тъжно. Е, вие ги изпреварихте най-накрая. Но това показва какви са парадоксите в нашия футбол и парадоксите, в които стават в цялото червено пространство. Едни огромни парадокси. Какво би станало, ако това червено пространство бъде обединено? На този етап обаче аз не виждам как ще бъде обединено, просто защото двете ръководства са на двата полюса. И трябва ли още да се спори кой е по-автентичният клуб, като самия автентичен клуб фалира. Да, ЦСКА София, казвам го точно в момента името, не е разговорно, а де изкупи активите на фалиралото дружество, взе емблемата, разплаща се за стари дългове на разни менеджерчета и футболистчета, които вече забравили, че са играли футбол. И се получава един качамак, не качамак, Тюрлюгевич, който не знам къде и как ще има излизане от тази ситуация. Може би излизането се нарича проява на разум. Колкото по-рано бъде проявен този разум, толкова по-добре. А дали ще бъде проявен, това остава въпросителна. Защото това разединение не води до никъде. Продължавам да го твърдя. Давам пример и пак искам да го питам. Предатели са Росен Барачовски и Сашо Попов. Който каже, че са предатели, нека да го обяви публично и да застане с лицето си. Аз лично не смятам, че те са предатели, напротив, те са червени икони. И тогава излиза въпроса, къде е истината? Истината според мен е в разума, в дипломацията и в обединението. Всеки да го разбира както иска. Аз съм до тук. Ей,
какво? Заяваш се нещо? Що? Ако искаш да продължаваме, давай, кажи нещо. Ще да кажа, че той отбора беше до тук. Е, кой отбор е бил до тук, бе? Отбора тръгвате първа. Днес бихме 4 на 0, какво искаш? До 2016. До 2016 отбора си беше до тук. От четвъртия букви се стоят. Има два отбора в челото. Къде са 4 букви? Те са повечето. Говоря за букви. Тиргията, ими, София. Без тирето. Тирето не се смята. Ими, като слоиш София, тирето и цифрите не се смята. Като слоиш София, стават пак повече. Сега, тирето и цифрите. Четвъртия букви, говоря за тези четвъртия букви. Кво има след тях, не е толкова важно. А, не е важно. Важно е носителя, важно е идеята. Важно е червения импулс. Какво? Чакаме, ви бихте хибър, че трябва да към. Чакай малко, сега аз ти го. Чакай малко, Василе. Какви пуси? А чакай, кой ти говори за този мач, аз ти говоря, аз ти говоря за обединение. Чакай малко, какво ти стана. И 100 души на стадиона, какъв импулс. Чакай се, за какъв хебър ми говориш? Аз ти говоря за обединение, за идеология, за разум, ти ми говориш за мача. Хебър с мача го забрави вече. За какъв хебър ми говориш? Не говориш за импулс, аз не за мача. Какъв импулс? Импулс. Импулса да бъдеш с този отбор, да бъдеш фен на този отбор, да бъдеш привърженик, да приемеш червената идеология, както искаш го разбери. Го не, не червената политическа идеология, подчертам. Ама го няма импулса, освен ако... Импулса го няма точно поради това, за което говорих преди малко, защото има едно огромно разединение. Затова го няма импулса. Плюс това специално за феновете на ЦСКА София има едно огромно чакане, което вече се изчерпва. Че ти си титлата го... да дойде, ти... това да дойде, онва да дойде, именно текучество на, на силни футболисти. Ти си го каза, такъв Тюрлюги вече, защо ли въобще споря? Ами Тюрлюги вече... Завършвай си предаването, че аз стана... Аз тък му смятам да го превършвам, ти реши да се връщаш към мача с Хебър. Какъв път е мач с Хебър се? Кога въобще да говорим за него? Не, защото за импулси говори, за ми... какви импулси, тук някакъв. Толкова, това импулса... Това е темата на предаването. Темата на предаването... Това ли го прие за импулс? Предаването е след мач с Хебър. Темата, като видиш, фокуса мина в други посоки. Аз видя, че вашия фокус не мога фана, па и не фокус се е ясен, фокусът е ясен, въпросът е, че не може да се фокусира самия фокус. Нека да не излизам, нека да не приличам на тавтолог или да използвам тавтология. Фокусът не може да се фокусира. Както искате го разберете. Ами така е. Давай, слагай край, че стана смешно. Добре, слагам край.